Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Министърът на отбраната Тодор Тагарев се срещна с украинския си колега Олексий Резников в Одеса. Тагарев го уверил, че България подкрепя законните действия за защита от руските военни действия и възстановяването на териториалната цялост и суверенитета на Украина и че страната ни ще продължи да оказва всестранна подкрепа на Киев. България може да започне предаването на бронирана бойна техника на Украина още тази есен, заявил министър Тагарев, цитиран от агенция Униан. По думите му остава дума за около 100 БТР-а, съветски образец, които все още се намират в складовете на Българското министерство на вътрешните работи. Резников от своя страна е благодарил за оказаната помощ и е изразил тревога от действията на Русия в Черно море. Руски изтребител е унищожил разузнавателен дрон близо до газодобивни съоръжения в Черно море, твърдят руски медии, като се позовават на телеграм-канала на Министерството на отбраната. Най-малко 4 безпилотни машини са били свалени в район на Москва и около Брянск, който се намира на границата с Украина. Няма данни за пострадали, нанесени са материални щети. За кратко, трите московски летища Внуково, Домодедово и Шереметиево прекратиха работа. Сега изпълняват полети по график. Киев обикновено не поема отговорност за нападенията с дронове. В Украина за експлозии се съобщава в Кривой Рог и Запорожие. Една новина от последните минути. Поредна катастрофа с мигранти. Този път в района на Мъглиш, на пътя Казанлък, Стара Загора. До момента се съобщава за един пострадал, който е откаран в Центъра за медицинска помощ в Казанлък. Подробности очаквайте в обедната ни емисия и на сайта bntnews.bg. И днес горещото време у нас продължава. Червен код за опасност от пожари остава в голяма част от Югоизточна България. От снощи е и в сила частично бедствено положение на територията на община Казанлък заради възникналия пожар край Мъглиш. Огънят вече е локализиран. На помощ на огнеборците се включиха и военнослужащи с хеликоптер от авиобазата в Крумово. Пожарът избухна в близост до складовете на военния завод Арсенал, но не е стигнал до тях. Няма опасност и за околните населени места. Борбата с огъня е затруднена заради горещото време и силния вятър. И в Гърция продължават да бушуват пожари. Няколко огнища горят в областта Родопи до границата с България. Евакуирани са няколко села, предава БНР. Един човек е загинал при пожара край Александрополис. Евакуирана е болницата в града заради близостта и до пламъците. Общо огнищата в Гърция са над 60, като най-мащабните са в областите Еврос, Родопи и Кавала. Гасенето на пламъците е силно затруднено от силния вятър, който много често мени посоката си, според синоптиците, и през следващите дни той няма да утихне. Приемането в Шенген на България и Румъния обсъдиха на среща в Атина българският премиер Николай Денков и румънският му колега Йон Марчел Чулако. Темата е приоритет за двете правителства. Денков напомни, че премахването на границите между България и Гърция и между България и Румъния би освободило ресурс за още по-добрата охрана на външната граница на Евросъюза между България и Турция като аргумент в полза на членството ни в Шенген. Денков изтъкна и че ще се сложи край на опашките от автомобили на граничните пунктове между държавите членки на Европейския съюз, което значително ще намали въглеродните емисии. И днес продължават коментарите след забележителното представяне на българката Нургюл Салимова на Световната купа по шах в Баку. Тази сутрин пред българската национална телевизия треньорът и Живко Жеков разказа, че е била разочарована и уморена след вчерашния финален двубой. Разочарование и умора са първите реакции и така настроение. Но тя е голям боец, винаги съм го казвал. Мисля, че съвсем скоро ще бъде отново лъчезарна, усмихната и прицелена в високите си цели. То това е пътеката. Състезанието в Баку беше една малка отбивка.
разбира се, би било отлично да стане шампион, но не стана, което пък също има положителни страни. Ще има амбиция за какво да се бори. Сега следва прогнозата с времето с Влади Илиева. Аз ще съм отново заедно с вас в 12, когато е началото на обедната емисия Новини по света и у нас. Желаем ви приятен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.